И какво става, хора? И добре дошли в днешния клип на Цветанов Car Review. Последете мен и собственика на BMW-то в TikTok. Сега ще ви излезе на екраните. И нека да започваме. Автомобила, който ще представим днес, е BMW E60 M5, но не с V10 двигател, а с W16 двигател. Като колата е с слабнат мотор или купен самия мотор, не съм сигурен. Като аз, ако не се лъжа, мисля, че беше V10 S86 стария двигател, като самия мотор е продаден, не му пишете да го взимате, продаден е. Колата е шокиращите 970 конски сили, което е наистина адски много и е адски бърза колата. Буквално като натиснеш педала и адреналина в теб се покачва и буквално оставаш част от седалката, понеже залепваш за нея. Колата като е излезнала от завода е била сива, както казах, с V10 S86. Прозорците мисля, че са 76% затъмнени. Джантите са стайл 166. Не съм сигурен дали спирачките са керамични или просто са пребоядисани самите апарати, но изглеждат като керамични. Генерацията е FI76, на крайните са Акрапович, като на колата е махнато средното гърне и е нещо като права тръба. Както се вижда и задната броня, мисля, че е спорт пакет, не съм сигурен, понеже както може да се види, самата кола отзад изглежда по малко по-различен начин, защото бронята е малко по-издута от някои места от оригиналната броня на M5T60. Колата има карбонов лип на самата броня. Както може да се види, колата е с доста красив салон, платнен. Кола е шит. Ето и километража. Колата е автоматик, което е добре. И наистина колата е уникална сама по себе си. И цвета й, както може да се види, това лилаво-розово, понеже под различна светлина е различно нещо като хамелеон се е получил ефекта. Си има и мултимедийка, характерна за този модел. Сега ще направим едно кръгче на колата, като аз не съм сигурен дали всъщност колата не е на някакво качване, понеже е по-ниска. Собственика не ми е казвал дали е с различно качване, според мен не е, но не съм сигурен, няма да казвам. W16 се нуждае от доста мощен турбота, не съм сигурен. И това беше от мен, хора. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, се абонирайте за канала Скамбанка и лайкнете и ни последвайте в TikTok. Сега пак ще ви излезе на екраните и чао!